И веднага тръгна. Казвам, чакай още малко, аз искам още да се разгледам. Тя дошла и тук чувам я на стълбите, разговаря с Клавдия. И на тебе. Клавдия звъня ли на теб? Не.
и каза на теб да звъни, че ти нещо... Ми ти нали щеше да си тука? Ами, що? Ма как защо? Аз останах без ключ, идвам тука, трапам по вратата, Ирина с единия ключ някъде, аз мисля, че ти си тука и съм дошла да си мега. Трапах, ами никой не ме отваря. Ами аз съм казал, че ще бъда задължително тука. Ма бъде ти каза, аз те прибирам. Не си казала, аз ще ходя. Ма как така? Аз от сега разбрах, ще взимам един ключ, който вие се оправите. Как ми развали? Как ми развали? Как ми развали филма? Ле-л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 е